Здравейте хора и добре дошли в новото видео. Днес съм заедно с моят прекрасен годеник и както сте видяли от заглавието, ще правим едно доста спонтанно и бих казал интересно предизвикателство. Would you rather или какво би предпочел? Готови сте за това? Аз съм подготвила вече вашите въпроси. Не знам какво ще ме питат, така че не мога да отговоря. Буквално с нощи в 11:30 вечерта просто решихме да запишем това предизвикателство, така че пуснах стори в Instagram, където вие можете да зададете вашите въпроси или. И сега съм подготвила най-така интересните, на които да отговорим. Аз предлагам да започваме, аз ще ги чета и ще отговаряме заедно. Първо съм започнал с малко по-лесни и постепенно да става малко по-трудно. Да. Трудни въпроси. Поне така съм се опитала да се получи. Така. Добре. Първият е, бих казал, малко по-насочен към мен, но и ти ще отговори, защото за мен пък е важно. Така, Бургас или София? Ето... Так не е нещо за мен да ме питате. Разбира се, че Бургас. Разбира се, че Бургас. Да, то е ясно. Съответно, аз съм за Бургас. Аз мисля, че имам много хора, които живеят в София и им харесва да живеят тук. Да, което е малко тъжно. Да, особено тези, които наистина живеят в самата София, не около София, защото нали, няма да се лъжим, около София има доста хубави квартали и приятни места за живеене, където е много спокойно, въздухът е по-чист, обаче вътре в самата София. Както ние живеем в самата София. Доста натоварващо. И въздухът е доста мръсен, има си и други негативи за задръстванията. Пак ние сме в доста спокоен квартал, съответно няма да ви кажем кой, но пак сме в доста спокоен квартал. Но като си говори с приятели, които живеят в по-натоварените квартали, където са много хора, много трафик, съответно, нали, разбираме, че не е много приятно. Просто хората живеят в София, поне повечето от тях, защото тук е живота, да. Тук са хората, тук може да повече възможности за развитие, да. Тя основа е... Докато приморските градове, колкото и да са хубави, зимата е... По-скучно. По-скучно. Но ако харесваш спокойствието, пак... Дори през зимата предпочитам, нали, летния... Предпочиташ летните градове. Морски градове. Да, летните курорти, обаче са за всички. Слънчев брат. Чудех го казах Слънчев брат. Аз заради това. Не, двамата сме някакви... Справотаци. Ние с времето е много гадно. Днес по времето е гадно, болят ни главите и сме спряли от всякъде. Да, исках да кажа, че дори зимата предпочитам морските градове. Тоест, моят роден град. Браво, изказа се. 5 минути по-късно. Да, така че аз тайничко си мечтая да имаме къща в... дали в Бургас, дали в близост до Бургас. И да можем да живеем там през по-голямата част от... годината, а пък през другата част годината сме в София. И то не в самата София, пак казвам. Окей, съгласен съм. Аз пък се мечтая да имам къща на плажа. В смисъл, да имам, да имам. Казвам да имам, защото от малък си мечтая за себе си, но да, вече мечтата става обща. Да имам... Ти си намери приятел под морето и прекараш цяло лято на морето. Да имаме къща на плажа, ама буквално да е на плажа. В смисъл такъв, излизаш от къщата и си на плажа. И стъпваш на бяло. Това е американската мечта. Малко трудно, че тук в България, по принцип, да се... Да, мисля, че даже е незаконно това така да има. Аз пък си го представям по-скоро по-нависоко и гледката да е изцяло морето. Да, пак бих съгласил, няма да откажа. Не, да. Това е следващия въпрос. Ние сме много обяснителни, един въпрос 5 минути. Ай, аз сега толкова за този клип. Правда още 10 клипа, че аз е новия тричър. Това е въпрос към мен. Заедно от едно момиче, обаче ти можеш да отговориш по-скоро какво би предпочел в мен. По-голямо дупе или не толкова изчистен корем? Тоест, голямото дупе върви с мазен корем, а изчистеният корем върви с малко дупе. Това е много. Не, по принцип бих предпочел може би по-голямо дупе и не чак толкова изчистен корем. Нали? А пък, защото ако имаш много чистен корем, мачът много плоско да умеряга си, седно не тренираш пак. Просто слабо. Да, ако са такива обстоятелства, да имаш чистен корем, обаче малко тупе сега. Малко проблем. Макар че има мъже, които харесват нали, такава визия, то е много относително. Да, просто за мен аз предпочитам това. Да, и аз бих казал, че предпочитам. Благодаря, Дупе.
След малко помазан корем, не някакъв щимбе, смисъл. Е, не, той е задавно, но не толкова изчистен корем. Окей, okay, да. Той може сега не толкова изчистен. Окей, okay, окей. Okay. Тъмън ще има малко сланини, така за дърпане. Да, да кажеш това. Пак не беше чак толкова трудно. Да се познавахте още от тинейджери, в скоби 8-9 клас, или като по-зрели, в случая както сега? Това е малко наистина така замислящ и интересен въпрос. Да, правилно момичето, което го е задало. Аз винаги, не винаги, много пъти употребявам винаги, но често съм се замисляла какво щеш да, ако те познавах от малко. И сме били приятели, излизали сме. Дали щеше да ни е по-силно взаимоотношението от взаимоотношението сега, ако се познавахме повече време, или обратно? Какво би казал? Прехвали отговорността. Отговори първо ти, нали? Преди малко каза да си отговорим. Да, добре. Почва да стават по-сложни степени ти Това беше сложен. Това е сложен въпрос. Изисква си доста замислене, но то, колкото и да го мислиш, ти няма да знаеш какво ще теше да е, нито пък да. Според мен е редно. Но виж, това, което... това, което аз мисля, е, че когато срещнеш човека, който е нали, твой човек, както в случая съм срещнала Радостин преди 3 години, някакси ти за това време, в което сте заедно, преди сме заедно 2 години и половина вече, ние можем да станем по-близки, дори ако отколкото тогава сме се познавали като по-малки, но сме се виждали от време на време и сме били за някакво време далечни, после пък сме се сближавали. Смятам, че е по-ценно, когато сме се запознали преди 3 години и от 2 години и половина ние сме се сближили на макс. Аз ще ти кажа какво друго е по-ценно. Така се замислих, затова ми стана смешно, че ако аз съм бил на около 16-17 или така, и ще си била на около 13-14. Е, 3 години. И като съм ти гледал снимки от тази възраст, ми да ти кажа. Мисля, че нямаше да имам интерес към теб. Така че е по-хубаво, че не сме се срещнали. Аз съм била много сладка и готина. Абе. Не точно. Бебе, ти си имал някаква смешна дълг. Сега ще сложа снимка на екрана да го видите. Не, на 16-17 вече бях плейбой. Имах Карал е бейкикс и някаква коса такава дълга мазна. Не, това беше като бях на 12-13. Е, ето от по-малко, ако сме се познавали. Ще казвам 16-17. Не, 8-9 клас е 13-14. Да, ще оказа от тази възраст. Не съм казала. Добре, как и де, били сме и двамата грозни преди. Няма да се харесаме. Аз не съм била. Абе... Не съм, сладка съм била. Добре, айде изключваме го това. Добре. Така че избираме какво в крайна сметка. Избираме... Втори вариант. Се... Да, сега. Както си е сега. Както си се е случило. И друго нещо аз да вмъкна така по-мъдро. Това е, че като се замисля, ако те бях срещнал преди години, когато все още не се бях изградил като личност с мисленето, което имам в момента, с ценностите, които имам в момента и общо взето да не бях преминал през всички тия неща, които съм изпитал в живота ми до сега, то най-вероятно нашето взаимоотношение нямаше да провърви, нямаше да бъде по начина, по който е в момента, така че аз не съжалявам, че не съм да срещнал по-рано. Както се казва, всяко едно хубаво нещо става на своето си време, на правилното време, така че да гледате филм от вкъщи или да отидете на кино. Аз съм за... И това е трудно. Зависи от настроението. Да, пак зависи. Някой път, когато сме навън, например, били сме на ресторан, след това много ми се ходи на кино също, за да така да... вечерта да беше пълна. Вечерта да бъде пълна. Да, да си извърши вечерта подобаващо. Но аз, примерно, много харесвам да гледам филми вкъщи. Да си легнете. Ако си го направиш хубаво, имаш захапване. Да, защото вкъщи можеш да се отпуснеш. Още по-добре. Какво? Може да се правиш. Точно на филм е. Защото вика да се отпусна. Е, няма това преди. Това ще оставя. Зачем? Това ми беше много забавно. Зачем се цега, ще го сложа, ще го пробвам. Видичка, да, няма страшно, всяко му ще преди. А, да разкажа ли, че не е всяко момче ми... Айде. И момичета. И те са хора. Така, кое избираш в крайна сметка? Ако трябва да избираш само едно. Добре, ако това избира само едно, предпочитам си гледам вкъщи. Ами... Или си пърди на горе. Ами, може би и аз бих предпочела от вкъщи, защото и в киното изглеждаш 7-8 филма, които дават и после трябва да чакаш да излезат нови. Във къщи винаги може да си нещо различни филмчета.
и да ти е готи. И безплатно. Зависи. В България поне е безплатно. Иначе в чужбина всъщност не е безплатно. Всичкия комика и е безплатно. Тъжичката мисли как да спести. Не, просто се мисли. Чакай, че съм... Че повечето хора всъщност затова гледат филми вкъщи, защото просто... Чакай да ги стегнат от... Еми, така е, да. Еми, защото все пак да отидат двама-трима човека си 20-30 дълги вещники. Да отидете на ресторант или да си изготвите сами. До преди малко, като обядвахме, бяхме си правили рибка с орисче и салата. И тъкмо тръгна да му казвам как много вкусно, когато си готвим вкъщи. И знаем какво сме си сложили вътре, колко мазнина, колко сме. Аз това ще ви кажа, че от тази гледна точка предпочитано си готвя вкъщи. Не съм, че много време съответно... отнема. Да, отнема доста време, но пък при мен това, което съм забелязал, е, че много често се храня на ресторант. Първо почва да ми става гузно за това, че или съответно съм толкова стриктен с храната, защото няма как да следиш нещата много точно. Особено ако искаш да кътваш, примерно, нали, да сваляш килограми, една идея по-сложна, отколкото ако си готвиш вкъщи и претегляш всичко. Да. Това е ясно и от друга гледна точка. Пак по ресторанти, да, просто по ресторанти се пръскат много пари и въобще не усещаш тия пари къде отиват. Така е, смисъл такъв, изяждаш парите за много време. Въпреки че аз съм ти казвал, че много предпочитам да ходя на ресторанти, на пътувания, да се храня на различни места, отколкото давам за дрехи. Това съм ти го казвала. Да, като пътуваш, като посещаваш различни държави най-вече. И да ходиш по ресторанти там, да питаш, различна кухня. Супер, обаче... В крайна сметка видяхме, че можем да живеем и без ресторанти, когато бяха затворили поради ситуацията. Да, и беше напълно окей. Okay. Да, беше окей. Okay. И съответно разходите ни... Да, и без да го осъзнаем, честно казвам. Така че избираме да си готвим сами, ако трябва да изберем само единствено на обед. Да можеш да летиш или да можеш да дишаш под вода. Да мога да летя. А, малко така... Винаги съм искал да мога да летя. Фантасмагорично. Ми да, ама всеки се замисля за това, според мен. Еми, какво избираш ти? Според мен всеки един човек поне веднъж да летя, да мога да летя. И аз също. Защото това мога да го правя и над морето, и по всяко друго време, докато да дишам под вода. Само когато във водата, през другото време, така. Еми, страх от тази океана, така че. Ай, това не те застрашава, че кулите ще излизат. Да дишаш под вода. Така че да, първото. Във въздуха няма какво да мисля. Да тренираш само горна или само долна част? Еми... За мъжете е само горна да част. Да. А за жените е само долна част. Те е само долна, за мен е само горна. Разделяме си. Ти правиш. Ти ще тренираш долна за мен, а ще тренираш долна за теб. Ставаше така. Да имаш само едно дете, т.е. ще го проведем да имате само едно дете или четири. Аз бих избрала четири. Ами, ако трябва да избирам едно или четири, лично аз, като човек, който ще ги ражда, пак бих избрала четири. Може да е чудващ отговор, но пак бих избрала четири, отколкото само едно. По принцип искаме две. Mm-hmm. Да. Да, поне две. Да. Но бих избрала четири. Само дете някакси... Не ми се иска да е самичко. Винаги съм искала да общува, защото знам как ще го справя ми. Да, ти имаш две сестри, също знаеш как е. Така че аз бих избрала четири. Mm-hmm. Да, четири. Моля. Да загубиш способността си да общуваш с другите или всеки да чува всичко, което мислиш. Много въртващо. Избирам първото да... Да. Не, глупости. Чакай. Е първото. Да можеш да общуваш с хората. Да загубиш способността си да общуваш с хората или всеки да чува всичко, което мислиш. То става по-сложно. Окей. Тоест, да не можеш да общуваш с хората или всеки да чува това, което си мислиш. И стана сложно. Аз ти казах, че става сложно. Всеки да чува това, което си мисля, защото ако аз не мога да се изразя, не мога да общувам с някой, как някой би ми помогнал, как бих живяла цялостно, без взаимоотношения. Пък в крайна сметка ще бъдеш 100% честен. Ще бъдеш искрен. По-добре този вариант. Да, по-добре този вариант. В крайна сметка все един лучше се намери да сте. Ой, лички. Какво предпочиташ? Да използваш само вилица или само лъжица? За всичко, общо взето, с което се храниш. Ти кажа, ще те замисля, доста често използвам повече лъжица. Да, и то дори за неща, които в принцип
Седа с вилица. Той за салата използва лъжица, за ориз използва лъжица. Но може би и аз лъжица, защото, например, супа или нещо подобно. Няма как да седете с вилица. Няма как да седете с вилица, да. Така че лъжицата ми се чупа добре. Да се развиваш в мечтаната кариера, но да трябва да се разделиш с Радо и съответно трябва да се разделиш с Има. Тоест, по-просто казвам, да работиш това, което мечтаеш или да не... Чакай. Не, то това е малко, има едно но. Да, да се развиваш в мечтаната кариера, т.е. да работиш това, което най-много искаш, но да трябва да не сме един... Съдруг. Да, кой е бъде да спеш? Според твоя отговор, аз ще определим мое. Ами аз бих предпочела, разбира се, да съм с теб. В смисъл, сега го казвам така спокойничко и бавно, защото мисля, че се подразбира. Но защото когато съм с теб, аз ще бъда щастлива, докато ако не съм с теб и работя мечтаната си професия, най-вероятно ще бъда по-нещастна, защото за да я работя пак ще има много трудности и няма да мога да ги споделям с любимия човек, просто да имам една подкрепа, любов и така нататък. Да. Най-често това, което си мислим за мечтаното нещо, всъщност не изглежда така. Накрая след като се сбъдне и осъзнаваш, че си го мечтал на празно и че не е това, което ти си очаквал. В смисъл такъв, не ти носи стоеността, която си очаквал. Дали, при мен се случва на някакво ниско ниво, но има много примери за хора, които са гонели супер големи и свръх цели, постигали са и накрая просто осъзнавали, че всичко е било на празно, защото просто изгубили всички хора до себе си. Нямало с кой да споделят успеха, нямало е някой, на който да разчитат, с който могат да споделят, и живот на такива хора е доста нещастен, така че аз предпочитам да имам по-малко, нали съответно да не съм си постигнал кариерните цели, които имам. Но да си щастлив и да обичаш, да си обичам. Да съм с човек, който ме обича, аз го обичам и си споделям да живота тая. Вижте колко е сладък човек. Мисля, че като за край на тази, това беше много романтично. С какво романтично го заслужих това? Това са дурите. А ти с какво ме заслужих? Романтично беше. Да. Да, много романтично беше и си много добри чак. Ясно ли? Да. Много я отказвам. Да, благодаря ти за нещо да не те обича. Смуцаваш. Не, пилка по усти. Добре, приключваме. Да. Да. Имам интервю. Имам интервю. Чакай. Ей, вижте колко яко. Това беше от нас за днешното видео. Благодаря ви за гледането. Ако ви е било интересно, видеото ви е харесало, палец нагоре, може да ставите коментар и също така не забравяйте да се абонирате за нашите канали, ако все още не сте, и да цъкнете камбанката, за да ви излизате известия всеки път, когато качваме нови видеа. И също така, останете социални мрежи като Instagram, ще бъдат долу в описанието. И аз добавя, коментирайте какъв следващ клип искате да видите с нас двама ни, заедно, какъв общ клип. По принцип, много си пазим интересни видеа за общия семейен канал, който ще направим след сватбата. Айде! Чакайте! Айде! Peace!